Камион-цистерна с отработени масла се взриви тази сутрин в локалното платно, което се намира успоредно на Международния булевард България в Русе. Съобщава се за един загинал. Главен инспектор Веселин Марков от Русенската пожарна съобщи, че максимално бързо са реагирали 4 екипа, които са потушили пожара. По отношение на нашите действия, максимално бързо са участвали 4 екипа, ликвидирали сме ги с наличните сили средства. Предстои установяване има ли загинали и пострадали, има вероятно за един загинал, но те първо ще се установява има ли намали. Колегите от полицията работят по въпроса, така че за причини обстоятелства няма как да дам някаква допълнителна информация в тази връзка. На мястото на инцидента дойде и кметът Пенчо Милков, който посочи пред журналисти, че вследствие на инцидента няма опасност за екологичната обстановка в града. Няма опасност за екологичната обстановка, защото взрива е в източна промишлена зона, в предприятие, за което всички в града знаят, че се занимава с горива, масла и химически продукти. Няма опасност за екологична обстановка. Тук е и директора на регионалната инспекция по околна среда. Подробности не могат да се дават. Ще има следствено дело, тъй като има по всяка вероятност един загинал от взрива. И подробностите ще се дадат в рамките на следственото дело. Огън е овладян, екипите криза няма на въздуха.